видеото. Да, това ще бъде от днес видеото. Днес видеото ще бъде малко по-кратко, но все пак ще бъде видео. Благодаря ви, че гледате тези видеа, които правя. И ако сте стигнали до тук, значи наистина искате да ме подкрепяте, което за мен означава много. Моля ви, абонирайте се и оставете по един лайк на това видео, защото новата ни цел е 100 абоната. И ще се видим най-вероятно в понеделник, в следващия клип. До тогава, бай-бай и до нови срещи! Здравейте хора, днес отново сте в моят канал, където ще играем на Brawl Stars. В предишното видео играхме с Мортис, сега отключих Бъз. В предишното видео казах, че в това видео би трябвало, може да играем с Франк, тъй че днес ние ще играем с Франк на Brawl Stars, като той в момента е един от най-силните герои в Brawl Stars, даже ще го апгрейдна на 12 лево, на 11 ден, за да може да му отключим Hypercharge, като той в момента е един от най-силните броулери в Brawl Stars, като само малко броулери, като например Лу и някои други могат да го бият. Той е много силен. Като цяло в момента ще играем с Франк. Може би следващото видео ще е най-вероятно в понеделник или във вторник. Може да направя някакви шортове в събота и неделя. Тъй, че очаквайте в понеделник да има видео, в което да играем на Brawl Stars, като тогава ще играем най-вероятно с Бъз или с Squid, ако някой иска да играе с някой определен от броулерите ми. Ето тук имам Шели, Нита, Колт, Брок, Ел Примо, Барли, Поко, Джеси, 8-Bit, Джаки, Емс, Франк, Лола, Мортис, Сквид и Бъз. Като вие в коментарите може да пишете с кой броулер да играем. Пък ако никой не е писал в коментарите, просто следващия път ще играем или с някой от мизиците ни, като това няма да е Мортис, защото вече играхме с Мортис. И нека да се впускаме в нашата игра, като първо ще играем на Brawl Ball. И да започваме. Между другото, може да пишете долу в коментарите дали ви харесва новия сезон, защото за мен, честно казано, е нещо не кой знае какво. Като цяло е сезон като сезон. Може би може да направим и видео, в което играем на например FC24, защото в момента тази игра разцъквам доста, но не знам, както вие пишете в коментарите. Да започваме. Ами снимам видео. Снимам видео. Снимам в момента. И цял ден нямаше какво да прави. Вкарахме.
Ще те опрем, вервам, че ще вкара гол. Но не вкара. Добре. И бихме. Така, аз съм стар плеер, който е преместър бот, реар. Може би това видео ще бъде по-кратко от другите. Но не знам. Малко си уеснам гаджета. Добре. Например, имаш шанс да вкара, ама... Добре. Доста напред сме. Вкарахме гол. Малко ме пребиха. И пак вкарахме гол, спечелихме. Да, най-вероятно в в понеделник видеото няма да е на Brawl Stars, а ще бъде на FC 24, за да ви покажа, нали, акаунта и да поиграем малко на някакви мачове и такива работи. Епик. И като цяло това ще е. В събота и в неделя може да правя някакви шордове, но те най-вероятно ще излезнат понеделник или вторник. Не знам, нямам никаква идея. Но като цяло... Вкара гол. Сега ще играем на шоудаун.
И нека да видим какви ще ни се паднат. Тук има втори франк, който е до мен. Добре. Има реалплеяри. Тук току-що мина един от Примо. Ето го. Готови са. Сега се отнасяме към шелитата. Двете. И трите по-скоро. Така сме по-силни. Да, и ни убиха. Стардроп Реар. Още май две игри. Момент, добре. Още две игри и видеото ще приключи. Този пирал не мисля, че ще стигне до мен. Стигна. Но между другото, ако някой от вас има някакви идеи за игри, които са на телефон или някъде, да пише долу в коментарите, ако иска нещо да играем, което да е, не знам, нещо като примерно Hello Neighbor или някакви такива. Ако искате да играя нещо такова в канала, пишете долу в коментарите и ще разбера. Един момент. Между другото, може и скоро време да имаме видео с друг ютубър, който може някой от вас да го гледат. Тъй, че той има видео с мене и сега аз ще направя видео с него. Скоро време може да направя видео с него, защото все още не се знае дали той ще може. Той като цяло е горе-долу известен. Има повече абонати от мене. Много повече. С горе-долу 150 повече. И като цяло с него ще направим видео, защото аз вече съм правил видео с него. Тъй, че ако сте гледали някои от неговите видеа, в някои от следващите клипове ще разкрием кой е той. И тогава ще направим видеото с него най-вероятно. Това ще бъде